Малче, служи на джамме към нея. Чакай, че това гледам това. Извинявам се. Значи, аз започнах първо с алое, с витаминките, тъй като имам 3 деца, постоянно боледуват и ставаше един омагьосан кръг. Като започнах да ги ползвам, особено есенно-зимният период, видях подобряване. И вече тази зима аз мога да кажа, че съм супер. Няма го това често боледуване, малко по-закалени са. Малкото ми детенце беше на месеци и цяла зима е с мен. Сутрин стане той първият дори, нагодя в баткото и каката, завеждам ги на училище пеша, да подчертая, в студа. Всичките викат: бе, ти луда ли си, ще разболее детето. Но детето е закалено. И много съм доволна от витамините, от коластрата. Няма температура и при малкият ничеше зъбки, давах му коластрата и бях спокойна. Има подобрен имунитет. По-специално искам да споделя историята на моя син. Той се роди с вродена костна аномалия, която поражда тежко гръбначно изкривяване. Говорим липса на ребра, полидактилия с допълнителен пръст, липса на шийни прешлени. При него операциите започнаха от 3-годишна възраст и той порасна в болницата буквално. По 2 пъти в годината правихме операции. Извинявам се. Няма нищо, да преценявай. Всичко това на детето много му се отрази. В смисъл такъв, стана нервен, по-избухлив, но като започнах да давам продуктите, детето се успокои, по-жизнен стана, не ми боледува често и най-вече давам от Мастър му давам. Това забелязах, че му помогна за успокоението. На мен самата, тъй като съпругът работи, за да може да смогне относно финансирането с операциите, че половината част ние си ги плащахме. Отделно ток, вода, храна за 3 деца. Той не може да смогва. Отиде да работи и като цяло аз поех грижата с 3 деца и да си учителка и да си докторка, като се разболеят. Аз също последствие се разболях. Нямах сили, изтощена, пиех кафета много, не търсех храна. И всичките ми казват: ти ще набираш от толкова кафета, как издържаш? И аз си казах, че започнах първо аз да приемам алоето, пробаланса, пробиотика, витаминките. Викам, не качвам килограмите, ние викам, по ген сме си слаби, моето семейство, но съм наистина закалена. И всички се чудат. Ти вика постоянно, всеки ден по 20 км да въртиш пеша, да водиш деца по занимания на училище и на градинка, как издържаш и психически. Аз си казвам тези продукти и плюс на мене също мастера, уникален е. Намалих кафетата, не търся енергийни напитки. Другото, което после успокоих, наспивам се, храня се и най-вече психически издържам. Просто уникални са продуктите. Да, мам, тихо сега си. Като цяло, като за цената, да, аз също викам, то какво ли не сме пили, ама в край на краищата не ми пречи да опитам продуктите. За мен е по-важно здравето, то е на първо място, след това е цената. И съм такъв човек, че дори да нямам, ще си вземна и ще си закупя продуктите, защото ви казвам с ръка на сърцето, в моя хладилник беше пълен с лекарства, с антибиотици. Тъмън ги подобриш здравето им, пуснеш ги, върнат се, оплакват се, пък от стомах се оплакват. На едното му мине, дойде пък второто, пък третото. Един омагьосан кръг, който
няма излизане. А сега в хладилника ми имам алое, имам витаминки, имам коластра и най-вече моят специално любим продукт Meat Master. Аз нямам сиропе за температура, нямам други лекарства, антибиотици, само тези чисти и натурални добавки. Това мога аз да кажа. Ето още една госпожа и тя пише в коментари. Здраве да са децата, не са притеснявай. Всичко ще бъде окей с алоето. Всичко ще бъде окей. Не. Светляли, тъй като се почна... Да, аз искам да кажа сега. Мари, почвам от началото до края.